Добре дошли в канала на Life Store. Днес с вас ще приготвим едни уникално вкусни протеинови мини чизкейкчета. Започваме с подготовката на основата, като поставяме безглутенови бисквити и без захар в блендер. Разбиваме ги за няколко секунди и ги прехвърляме в подходяща купа. След това добавяме и разтопено масло на Big Nature. Разбъркваме всичко заедно с вилица до получаване на еднородна леко лепкава маса. След това в форма за мъфини с хартиени формички за мъфини или силиконова такава прехвърляме нашата основа и след това я подравняваме с лъжица. И така основата ни вече е готова, прехвърляме я в фризера да стегне малко, докато ние подготвим протеиновият ни крем. В същия миксер, в същия блендър поставяме тофу на натуро. Имаме нужда от 2 опаковки и добавяме половин консерва от кондензираното мляко, без захар. След това последната ни съставка е половинка лимон, изтискан вътре в нашия блендър. Завиваме всичко заедно, отправяме да се блендира и вече сме готови да разпределим кремчето си върху основата. Изкарваме основа от фризера и разпределяме внимателно крема отгоре. След като разпределим целият крем, остана само да ги оставим в фризера да стегнат за минимум 1 час или да ги оставим въобще там и да ги изкарваме само 10 минути преди сервиране. И така вече сме почти готови. Последният штрих, за да завършим нашия десерт, ще бъде да го полеем с кокосов солен карамел. Повярвайте ми, дори да не е задължителна съставката, е изключително силно препоръчителна, защото довършва нашият протеинов десерт. И така, вече сме готови да се заредим с протеини и да обичаме протеиновите си десерти малко повече. Бъдете здрави и сити с Life Store!